провежда през 2021 година. Тук 12 състезателки ще намерят място сред най-добрите 24. Безспорно Амедин Бросие с резултати си от 51 и 61 е с най-добро постижение сред всички тук. Именно Бросие повежда от самото начало на състезанието. Виждате в хендикапа, тя вече почти достигна Ида Баумгарт. Добре се движи и представителката на домакините Джанкарла Тревизан. Тревизан и Бросие на челните две позиции. Трета към момента се движи Катя Заведо. Сега първа Бросие категорично, на втората позиция Катя Заведо. Сега Тревизан вече излиза на третата позиция. И да Баумгарт опитва да успее да изпревари италянката. Категорична победа за Амедин Бросие. Второ място за Ида Баумгарт, 51 и 31 за Бросие. И тя остава само на 10 от личното си постижение. На 9 даже, 51 и 30, 52 и 18 за Ида Баумгарт.